Модата на браковете може да е отминала, но сватбената мода е по-жива от всякога. Ако си спомняте с носталгия за този прекрасен миг от вашия живот или пък такъв ви предстои, изложбата "Сватбената рокля от 18 век до наши дни" тук в Лондон, в музея на Виктория Албърт е тъкмо за вас. Изложбата представя хронологично еволюцията на най-важната рокля в живота на жената от 1775 година до 2014. Изложени са над 80 експоната от колекцията на музея. Цветът, стилът и символичното значение на сватбената рокля зависи от религията и културата на младоженците. На Запад булките предпочитат да се обличат бяло, като началото на традицията се приписва на кралица Виктория за бракосъчетанието й с принц Албърт през 1840 година. В източните култури младоженката често избира червения цвят като символ на благополучието. Тази рокля е от неизвестен автор, създадена между 1775 и 1780 в Англия. Формата на фустата, изискваща широк квадратен обръч, показва, че роклята е правена за официален случай. Изработена е от коприна и лен, ръчно ткани и ръчно ушити. Виждаме и тези експонати от 1780 година. Рокли от копринен брокат, шапка и обувки в тон с тогавашната мода. Бродираната копринена сватбена роклена булка от 1890 е купена в известния магазин Stern Brothers в Ню Йорк. А това са така наречените обувки танго от сатен и кожа на булка от 914. Не можем да не се спрем пред роклята на дизайнера Чарлз Джеймс, популярен през 30-те години на миналия век. Моделът от сатен с цвят на слонова кост е изработен за сватбата на Барбара Бейтън през 1934 и показва неговата любов към сложните кройки и плат, който да очертава по най-добър начин фигурата на булката. Година по-рано, през 1933, цели 3 часа скъпият квартал Найтсбридж е блокиран от журналисти и жителите на Лондон, дошли да видят младоженците Чарлз Уини и Маргарет Уингъм. Нейната рокля и до този момент се счита за един от най-добрите модели на сватбени облекла в Обединеното кралство. Бродираната рокля от копринен сатен е дело на дизайнера на кралската фамилия Норман Хартман. Освен традиционните сватбени одежди, тук може да видите и сватбената рокля през погледа на едни от най-известните модни дизайнери. Ан Валентайн създава тази връхна дреха от коприна за графинята на Корнуол за бракосъчетанието й с принц Чарлз през 2005. Украсата от пера на главата е на Филип Трейси. През 2011 гениалният Джон Галиано създава тази рокля за сватбата на Кейт Мос с музиканта Джейми Хинс. Галиано създава и роклята с преливащи се цветове за сватбата на звездната двойка Гуен Стефани и Гавин Роздейл през 2002. Вивиан Уествуд отново изненадва с пурпурното си произведение, наречено "Райска птица". Роклята от променяща цвета си коприна е ушита за сватбата на Дита Фон Тис и Мерилин Менсън през 2005. Допълнене от вуалетката в същия цвят, дело на Стивън Джонс. Ако сме ви заинтригували, сами може да се убедите във вечната красота на сватбената рокля. Изложбата продължава до 15 март 2015 година. От нас, приятна седмица и до вторник!